хора знаят тази песен. Надявам се вече сте видяли рекламата, че имам 4-ти самостоятелен албум и повечето песни са толкова познати, обаче съм ги изпяла по моя начин, така както аз ги чувствам и съм сигурна, че на всички вас много ще ви допаднат. Сега имаме още поздрави. Момент, само стойте тук до мене, защото това са много неща. За пенсионерския клуб от град Мездра с ръководител Камелия Петкова. Тя в момента сега е възпрепятствана. Не е тук, няма я, но ние я поздравяваме много специално за Камелия и за всички пенсионери от пенсионерския клуб в град Мездра. Бъдете здрави, бъдете щастливи и посещавайте такива хубави места. Благодаря ви за което. Разбира се. Нали не си го забравил? Няма да го забравиш. Как да го забравиш? Mlada
приятели, страхотни сте. Сега искам да прочета един много специален поздрав, че аз съм малко понякога завеяна. И като човек на изкуството много забравям. Специален поздрав за всички присъстващи от пенсионерски клуб